Пази се, майко. Майко. Лори. Си гледай, Леля. Happy birthday to you. Да запалим ли сега свещичките? Да! Мачите с бръмкът. Назад, дайте си лицата назад. Малко ще идвахме към вас. Духа вятър. Славиката, може сега направи. То духа вятър. Али, пайде! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Честит рожден ден на теб. Честит рожден ден на теб. Честит рожден ден на говори. Честит рожден ден на теб. Как да броим до 8? Говорим си желание. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Браво! Хайде сега. Всички да застанат от тази страна. Не, там няма къде. По-добре от тази тя да се премести. Добре. Айде, Лори. Така става. Айде.